поредно заседание по делото срещу Златомир Иванов, Златко Беретата. Той днес се отказа от двамата си, както казахме преди малко, топ адвокати. Какво стои за този ход? Въпреки че тази новина прозвучава наистина изненадващо в съдебната зала, може би ако се следи хода на този процес, не е толкова изненадващо, тъй като обвиняемият вече подсъдим е в ареста от 18 месеца и очевидно е решил да смени тактиката на защитата си. Възможно е да не е доволен, че защитата не е успяла да направи мярката по-лека. Факт е обаче, че това не доведе до забавяне на делото. Факт е, че съдията днес отказа да насрочи ново заседание. Делото продължава до края на седмицата, което е някакъв прецедент. Вероятно с нови адвокати? С нов адвокат. Мариана Тодорова е нови адвокат на Златко Беретата, но делото продължава до края на седмицата. Чухме, че един от подсъдимите се е разболял или иска експертиза. Един от подсъдимите, според съдебните експерти, симулира симптоми на невменяемост, но днес в съда бяха приети заключението на експертите, че той умишлено подсилва своята неадекватност. На практика съда прие, че той е вменяем и може да отговаря за постъпките си. Коментар на нашия колега Диляна Гайтанджиева. Диляна, благодаря.